фотографирането все пак ви е професия. Да, да и не ми тежи. Обичам да карам по 10-12 часа и повече на моменти, когато... Разглеждате го и като хоби. Да, и не ми е в тежест. Обичам да карам и хубави автомобили. А как се чувствате в момента в този автомобил? Първото, което ми направи впечатление, много удобната седалка. Значи тя ме прегърнала точно по тялото, за да може в завой, нали, като се... Тако да не ти танцува тялото като... А как усещате вулана? Лек е, много добър, но той вулана, за да е лек, аз мисля, че гумите имат много важно значение. Знаете ли, че в момента управлявате автомобил на годината на България за 2012? Ами, малко съм невеж в това отношение, сега от вас го научавам. Изгасна. А току-що ви изгасна автомобила, често ли ви се случва? Ми, даже тя не е изгаснала, тя си работи, аз съм я палил. Не, тя сама се пали ли? Нещо... Всъщност това е старт-стоп системата на Ford, която е стандартна за всички Ford автомобили. И новия Focus спира автоматично, за да пести гориво на светофари. Това е много добро. Това е за пръв път го чувам. Ето, виждате ли, че никой не е... Дори от годините, на 50 години съм, ето, днеска научих нови работи. Това съм приятно изненадан. Това е кола за женска кола, за градска. На жените им гаснат колите и... Така че не се преснявайте, не ви е угаснала колата. Това е стартъп системата. Това е невероятно. А какъв е според вас двигателя? Бензин или дизел? Мисля, че бензин е това. Бензин. Добре ли поема? И... Какво усещаш? Ви сега, като при старт има ряз така, има ряз. Да видим, това зависи от товара в купето. Ще ви кажа. Още аз не мога да и се нарадвам на това гаснене на като изключено скорост. Сега не работи двигател. Да, абсолютно. Автомобилът е в покой. Това не съм го виждал до сега. Това е за моята жена. Тя както и гасне колата, че е очарована. Ето тук сме вече на Павира, на улица, може да усетите... Да. Добре. Какво е усещането на Павета? Ами не ги усеща, защото си кара като... Все едно няма Павета. Всъщност в предварителен разговор вие споменахте, че павираните улици са едно от най-големите предизвикателства за таксиметровите шофьори. Да, много се разбиват колите по тях. Избягваме ги с една дума, но не винаги мога да се избегне това. Предположихте 4 цилиндра двигател. 4 цилиндра, това е не повече от 120 коня. 1,6 може би мотор или 8. Не повече. Да. Всъщност това е... Вие в момента управлявате 1-литров Ford Focus с 125 конски сили. И 3 цилиндъра. 3 цилиндъра? 3 цилиндъра. 1000 кубика? 1000 кубика, да. Не мога да бъде. Това е 1-литров EcoBoost двигател с 125 конски сили. 120, как ви се струва? Какво усещането ви сега, след като вече знаете, че... Изненадан съм. Не мога, това 1000 кубика ги слагат на по-леки купета, на фиестичките, малките от... Не знам, това е... Не е за вярване. Да, много върви. О, за 1000 кубика много върви това. Но една кола не трябва само да върви, тя трябва да спира, а това спира, да. Да. Как ви струват спирачките сега? Много добри. Невероятно. Спирането невероятно. Ето ти. За тия работи говорим, тя не ги вижда. Дупките, тя ги прескача. Много добре.
разочарован съм до някъде, нали? Все пак като човек, който се занимава активно с автомобили, кое ще изберете? Колата или жената? Абе, гледай са, колата или жената в един момент... Замислихте се. Колата в един момент, жената, то си е хубавата кола. Аз колите са ми слабост. А за такси то удоволствие да се кара това. Невероятно е. Няма да се усетат километрите, защото днеска минаваме 160-170 до 200 км в градски условия като таксиметров шофьор. Как ви струва средния разход в момента? Аби, това мисля, че не работи, толкова не може да харчи. Това е едно... Не, не. Истина ли показва? Я е загаснал, и за това. Да, три, да. Идеално е това. Това, ако се въведе за такси да се кара, тогава не трябва да слага нито метан, нито газ. Ако е толкова икономична, както показва, тя му е преспокойно на бензин да си работи. Колко показва в момента? Дипчи, давам газ 1.3, 0.4, 0.1, са изгасна. Да. 1. 2, като и подавам газ. Да. Тя е много икономична. Ако наистина това е вярно, което показва, тя ако се въведе за таксиметров автомобил, тя не трябва да... Защото при нас, нали, слагаме газ, метан, по-ефтино гориво, че много караме. Днеска 200 км да минеме в града. 1,5 на 100 км, 2 литра, 2 литра и половина на 100 км. Те хибридните автомобили са толкова, им дават с наток, които са. Значи на 100 км 2 литра и половина, това са по 3 лева, го служиш 6-7 лева. Нищо не е. Ние на газ и на метан отиват над на 100 км 12, 13 лева, 14. Това е идеално за такси. А бихте ли препоръчали Ford Focus на свои приятели, познати таксиметрови шофьори? Ами да, стига само поддръжката. Не знам какви са цените на частите, консумативите. Предвид факта, че е бензиново, излиза по-евтино. Да, и остават пари за частите. Горивото. Колко по-караш, толкова по-икономисиш.